бидейки со тебе има машко друштво, а машко друштво за огледало не. Не, да. Например, аз как се видам огледало на самая така правя. Боже, аз съм тай. Но, за Игор, бидейки е професор, ама е любител на природата. Знам от чат път се прошетва на кай Вилюса, на кай Въртен камен и да не разправям. Защото дека, за Игор имам едно специално подарче, чутърчка, маленка за джепче за децата да не видят как струваш рум. Знамо ти рум пиеш. Точно, ви с... рум че пием. И аз съм точно любител на природата. Да. Ами сега предсите, и аз това ќе го поклонам на един по-голем любител на природата. Това ќе е за мој чичи или он много сака природата. Значи природата и природната раки. Природата се сака, природата се сака. Во всеки случај, Батилио, нек те на здраве. Нек те на здраве. Значи така, 4